Много деца мечтаят да станат балерини. За незрящите деца това често си остава само мечта. За бразилката Фернанда Бианкини нарушеното зрение не е пречка и тя основава школа по балет в най-големия бразилски град Сао Пауло. В началото имаше много трудности. Децата не знаеха какво е балет и трябваше да започнат всичко от нулата. Но истината е, че всички усилия си струваха. Тези момичета представят Бразилия в целия свят и доказват, че няма невъзможни неща. Когато са на сцената и ги видя усмихнати и щастливи, дори забравям за техния недъг. Те сбъднаха мечтата ми да покажа, че понякога, въпреки несъвършенствата, светът може да е красив дори в нашите очи. В школата се обучават и тренират 300 изпълнители, сред които и деца и възрастни. В рамките на проекта има и балетна трупа от незрящи балетисти, които изпълняват постановки в цяла Бразилия. Когато танцувам, нищо друго не съществува за мен. Има само сцена, музика и стъпки. В тези моменти си мисля само как бих могъл да изразя себе си чрез отделните движения. Фернанда Бианкини работи по своя проект от 1995 година. За да научи незрящите деца на стъпките и движенията, те докосват ръцете и краката на своята учителка. Начинът, по който учениците възпроизвеждат движенията въпреки своя недостатък, впечатлява много хора по целия свят. Балетът ми помогна да преборя всичките си страхове. От вървенето, от звуците, победих тези страхове с танците. Танцовата школа е единствената по рода си в Бразилия и е напълно безплатна за желаещите. Издържа се основно от дарения, а класовете са отворени също за глухи и неми деца, както и за такива с други увреждания. Основната идея е децата да подобрят стойката си и чувството си за пространственост. Също така да подобрят самочувствието си и да се преборят с предразсъдъците към хората с увреждания.